помогане тоа води Октопус. Лови.
това. И кога вложи на пукте абсолютно честно за стая пан. И кога вложи. Главна градовация, че ти имаме спонсор за връчен агро, за стая ти спонсори, за стая нещия. Мен бяха по-проше на шове, тотали че го е. Организаторов, тук е запрашен организаторов на Шкоде, Алоха Лапочвач, Зимче Камедюв, тренежи организаторжи, пан спонсор, джиз пан спонсор, ес, добре. Но съм на Шкодка, Викнес Зимче Камедюв,